тук само мен ме няма. Добро утро, хора! Часът е 6:30 сутринта, неделя, 28 юни и аз съм готов за следващото трип приключение. Ще пътувам до Турция, чакат ме близо 1000 км. Заслужава ли си за еднодневно пътуване? Отивам на плаж, отивам на дискотека да се забавлявам и ще видим дали всичко това нещо си заслужава. Целият този път. Ще пътувам сам, нямам компания, тъй като кой ще ми се навие на къла за един ден. За 1000 км. Но пък нали сега е модерно да се пътува сам, да си снимаш от местата, където пътуваш. Така че хайде да видим дали ще оцелея сам в Турция за 24 часа. Така, никъде не тръгвам без ето това кафенце. Хора, спрях за кратка пауза, почивка. Да си хапна едно хот додж. И газ. Остават ми още 400 км. Нямам търпение да се топна в водичката, в моренцето. Мераба, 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 мераба. Хора, знаете ли какво е това? Турски митничар ме спря за проверка и ми каза да отида на Хикс-Рей. Това било рентгеново. Да видят дали в колата имаш опасни оръжия, наркотици и такива неща. Викам, човек, аз отивам на дискотека, какви наркотици? Ти нормален ли си? Той даже пък не ме разбра английски. Те не говорят английски тея. Много съм бесен. Защото отзад и отпред е лудница. А мен ми го дава да съм там в 3 нещо. А сега в 4 вече. Може и да ми се размине плажа. Нека да видим как ще завърши всичко това. Викам, човек, той па намери една лозарска ножица, тук миналия ден я купих за едни слънчогледи. Прецакали се. Аз можеше и да избягам, ама да не рискувам. Хора, вижте, колата ми е вече на скенер след близо 1 час чакане. И да видим сега какво ще открият. Тръгнах близо 2 часа чакане заради тоя туркиш митничар. Хвърлих от такива клетви му хвърлих, че от моята уста винаги се сбъдват. Хора, вижте каква гледка се откри пред мен. Остават ми 215 км, но това ми харесва. Прозорът ми е малко мръсен. Хора, вижте какъв мост. Охо! Не знам къде съм, ама е яко. Ердек, чак гюзел, чак шокар. Тука съм. Да не казвам какво ме заболя вече. Хора, настаних се в хотела. Такива премеждия днес не съм имал никога. Не знам откъде да започна, но часа е 6, 6 да. И ще се опитам да направя плаж. Не знам къде попаднах. Затова друг път, като се избирате хотел, гледайте в Booking препоръките.
защото половин час сега се занимавахме с спускане на клематици, с отваряне на врати, с оправяне на душ слушалки. Добре, че съм за един ден. Иначе бива. Имам нужда от почивка. 6:30 съм тръгнал сутринта, 6 часа сега вечерта съм тук. Има и вечеря, не знам дали ще мога да я хвана, дали въобще искам да ям тук. Но пък е забавно, бе. Айде сега към плажчето, да видим поне водата дали е чиста. Хора дори нямат паркинг. Имат, но за моята кола няма място. Окей. Единственото хубаво нещо е това дръвче. Добре, добре. Тук поне гледката е хубава. С някакви забулени. Интересно е. Турция ми е Майами. Хора, намерих едно местенце. Момчето е много готино, между другото. Ама нямат фрапе, нямат джинс тоник, нямат нищо. Опа! Много духа, ама. Ще остана тук, че нямам никакво време. Хора, тук съм. Пия джинчес тоник. Едвам го намерих. Но пък тук един пич се оказа много готин. Вика няма проблеми. Той турче. Лягай си, вика, ползвай си морето. И така искам да си почивам, даже не знам и какво да ви говоря. Ето. Турска водичка. Сравнително водата е чиста, между другото. Ама намерих такова място, където няма много хора, че е пълна лудница. Е там надолу. Надолу. Пак аз не обичам такава лудница. Искам да ми е спокоен. Джинчес тоник за 7,50 евро. От един бар. Чадърче с шезлонг. 250 турски лири. Което не е скъпо. За хотела нищо не искам да казвам, защото Майами. Даже че го платих. Ох. Почвам да се пека. Къде са богатите, искам да питам. И знаете ли какво ми направи впечатление? Че тук няма фрапе. Много брат. Хора от хотела чувам звуци и какво да видя? Българското знаме. Явно българи има. Най-отпред в колоната. Ама те са няколко държави. Навсякъде сме, браво. Много готино. Има и още знамена. Ами аз сядам тук на тераската да си обработвам някакви неща. Зареза е готин. И да си качвам снимки. И след малко се оправям за парти. Ето го моя аутфит. Бял потниче. Кожичува. Черни дънки. Лятно. Старт. Тук живота кипи. Все едно слънчев бряг. Моята посока е натам. Така че... Ето тук среднощно хората са насядали, кой на масичка, кой на пейчица, хапване, пиване, яка гледка. Какво по-готино от това? Бе, тя дискотеката е ето там. То се вижда, ама... На мен ми го дава 30 минути, пък то е супер близо. Баси. Тук сме!
300 зора влизал. Хора, дроп съм. Напих се. Прибирам се. Не ми се снима. Тръгваме си, вижте каква е лудница. До утре сутрин. Хора, добро утро. Юнайтън. Спахте ли? Ако... Юнайтън. Хора, няма да свалям очилата, защото още се възстановявам от снощи. Време е за закуска и газ към София. С една дума, заслужаваше ли си това еднодневно пътуване? Да. Ердек е семейен курорт, нещо като Слънчев бряг. Не е като Истанбул или в Бурса или Измир. Но пък аз съобразих от това, че клуба е на 20 минути пеш, а другите хотели, които разглеждах, бяха по-луксозни, готини, да. Но пък бяха много по-далеч и с кола, и пеша. Този беше най-близко. 95 евро платих за една нощувка. Гориво, София, Ердек, София, 160 евро. Си пригответе, ако имате такова пътуване. Друго, не знам дали съм казал, не се сещам, относно разходи. Снощи беше много готино, забавно, хората бяха много приветливи. Аз и преди съм бил на участие на Керемчан. Бях в Истанбул, шоумен човека, знае как да забавлява. Относно клуба, трябваше да платя 220 евро, бутилка, просеко. Тъй като не знам това практика ли е тук в Турция, видят ли българи или да не е местен, лепват му 220 евро за каквото и да е, бутилка и така нататък. Окей, мен не ми е това проблема за парите. Така или иначе аз съм тръгнал, но пък с нощи така стана, че имах резервация предварителна на VIP ложата. Отивам на място, няма маса. Затова ми направиха компромис и платих само 20 евро. И пак бях на хубаво място, сред готини хора, забавлявахме се. Ако има нещо, което искам да ви оставя от това видео, то е следното. Не чакайте някой друг, за да започнете да живеете. Ако имате мечта, място, което искате да посетите или преживяване, което ви вълнува, тръгнете. Ако има компания, чудесно. Ако няма, не позволявайте това да ви спре. Тън-тън.